за интересната инициатива. Сега ще разберем повече от Евелина Николова, която е в града. Здравей, Ива! Здравей, Ина! Сега ще видим първо едно кратко видео, в което става ясно, че е доста опасно децата да играят в парковете и на други обществени места. Нека да видим. Решихме да се разходим в един от най-посещаваните паркове в Плевен. Там се натъкнахме на стресиращи неща. Но това не е всичко. В този парк се събират наркомани. Те оставят свободно своите спринцовки, а зад храстите има училище. Тук децата си играят всеки ден, родителите им минават и заминават, но проблемът си остава. От години общината не може да се справи с този проблем. И това не е единичен случай. Местата, където се събират наркоманите и оставят следи след себе си, не са едно и две. При мен сега са Валерия Симова и Димитър Гранчаров от организацията Неправителствената Малки стъпки. Тук сме пред военния клуб, където операторът ще покаже потресаваща гледка от колко време тези спринцовки се намират тук и сигнализирали сте общината. Здравейте на вас и на зрителите на TV7. Сдружение Малки стъпки в последните 4 години направи 3 карти, които опитаха да идентифицират опасните точки, рискови по отношение на безопасността и сигурността на децата. Тази конкретна точка тук до военния клуб фигурира в последните 4 години непрекъснато, без да има изменения по отношение на чистотата и на това, което всеки път успяваме да открием тук. Подавали ли сте сигнал специално за тук към общината? Специално за тук цялостните издания на картата винаги присъстват като копие и към общината, така или иначе, но към момента това е нещо, което не се променя. Как работите с общината? Обръща ли внимание тя на всички сигнали, господин Гранчаров, които подавате? Трудно работим с общината. Факт е, че след първите издания градската градина стана значително по-чиста. Там също беше затрупано с принцовки, но почистиха и поддържат, което е факт. Също така ремонтираха част от оградите на училища и детски градини. Но независимо от нашите призиви съвместно да започнем обучение на хората от временната заетост, които могат да почистват, нямаме отклик. Въпреки всичко, ние винаги сме готови да предоставим информация, своите знания, това, което е необходимо, за да решим въпрос. Ива, един въпрос е тук само последно. Колко са общо тези точки в Плевен, опасните точки, и как гражданите могат да се здобият с тази карта? Колко са опасните точки тук в Плевен и как гражданите могат да се здобият с тази карта, за да знаят за местата и евентуално да не ги посещават? Значи не бих могла да конкретизирам като бройка, тъй като това, което ние направихме е да районираме и да разположим по картата на самия град самите точки, къде се намират. А картата откъде могат да я видят? Картата биха могли да я получат при едно обаждане към нас. Веднага бихме могли да предоставим. Разбира се, към момента няма актуално издание на картата, но това, което е като последно издание, биха могли да го получат при връзка с нас, Сдружение Малки стъпки. Виждате, че има хора, които се грижат за това да има безопасност в град Плевен. Ние ще потърсим и становището на общината в следващите ни предавания. Това от Плевен. Да, благодаря ти, Ива. Пък нашите зрители могат да допълват тази карта и да ни се обаждат.